Подкрепа на предложението за по-ниски данъци и такси в града под тепетата, съветниците от НФСБ приложиха подписката, инициирана от бившия кмет на Пловдив Славчо Атанасов, вследствие на множеството оплаквания, които постъпиха от граждани в приемната му на народен представител. Те се надяват, че големия интерес и подкрепата, която тя получи сред пловдивчани, ще бъде взета под внимание от управляващото мнозинство на кмета Иван Тотев при разглеждане на предложението на следващата сесия. За последните 8 работни дни ние събрахме 6000 подписа, което за изключително кратко време показва волята на пловдивчани за намаляне на местните данъци и такси. Поради тази причина, тъй като на сесията в четвъртък са входирани двете точки, поради ясни причини те са входирани като последни две в дневния ред. Надяваме се изключително много управляващото мнозинство на господин Иван Тотев да се вслуша във волята на пловдивчани и съответно да отчете под внимание тези 6000 подписа. Видяхме, че хората откликнаха спонтанно, но много искрено на това, искат да бъдат намалени данъците и виждат, че са били по-ниски и могат да бъдат, ако има добро желание. Надявам се с подкрепата на тази подписка, които са вече 6000 подписа на граждани, пловдивчани, за намалението на данъчното бреме, ще направим така, че да гласува Общинския съвет намаляване на местните данъци и такси. Припомняме, че единствените, които с неубедителни мотиви отказаха да подкрепят подписката пред сградата на местния парламент, бяха общинските съветници от ГЕРБ и ДПС. Ще пренебрегне ли за пореден път управляващото мнозинство волята и интереса на гражданите, ще стане ясно на следващата сесия на съветниците в четвъртък.